Аз съм Ани и днешната тема е училището. Когато се сетя за училище, просто полудявам. Особено когато някой ми каже училище, трите неща, за които аз се сещам. Учители, ставане рано и домашните. Защо има домашни по дяволята? Замислете се колко ще бъде хубаво, ако нямаше домашни. Прибираме се вкъщи и гледаме телевизия или гледаме компютъра. Но не, когато имаме домашни, не трябва да гледаме телевизия, а трябва да пишем домашни. Сигурно на вас много пъти ви се е случило, мързи ви да си напишете домашните, отивате 5-10 минути по-рано на училище и молите най-добрия ви приятел или най-добрата ви приятелка да препишете от нея домашното. Сигурно всички сте го правили, няма как да не сте го правили, защото и на мен ми се е случило 2 пъти да го направя. Сигурно и повече, но не го помня. Всъщност не знам. Или пък да кажете на учителя, забравих си тетрадката, но това учителите сте го чували прекалено много пъти и знаят, че просто не си написал домашното и затова те молят забележника и ти пишат забележка или двойка. Супер! Също така, след 3 месеца ваканция, първият учебен ден е най-отвратителен, защото когато тръгнеш да пишеш, обикновено се случва така. Добре, как беше буквата? Не. Не. Защо? Защо се на мен? Изведа ми, общо взето така се получава, когато се опитвам да пиша на първия учебен ден. Но после свикваш. Според мен после се свиква да е чак втория срок или края на първия. Не, шегувам се. След това няколко седмици след това успяваш да свикнеш, поне за мене. Също така училището, особено когато трябва да се става рано, според мен това е най-гадното нещо, защото ти свикна ваканцията да се ставаш в 10 часа сутринта и какво после трябва да стане в 5 часа. Спокойно, при мен не е чак така. Но като се сета с другите деца, ми става гадно, че трябва да стават в толкова часа. Аз все пак ставам в 8, но на мен пак ми се спи, така че се представям какво ще ми е да ставам в 5 часа сутринта. Съжалявам, че се вижда така на камерата, дано видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Може да напишете долу в коментарите какво ви дразни в училището. Ако ви харесва видеоклипа, моля, абонирайте за мен. До скоро!